Второ сега ще отварям карта на Бекъмп. Аз съм го отворил. Отварям това. Окей. Това е добре. Имам Бекъмп. Особено пред децата. Но е вярно. Чичо Прасенце винаги еде много на обяд и заспива. И хърка силно. Така. Пепа, Джордж, забравете какво казах за Чичо Прасенце. Добре, тате. Пепа и семейството й пристигнаха при Чичо Прасенце и Леня Прасенце. Тук Бекъмп. Ще го заменя с... Здравейте на всички. Здравей и на теб, братко. Чичо Прасенце е брат на татко Прасенце. Фермин. Чакка на Пепа и Джордж. Здравей, Клауди. Здравей. Хора, искам да си купувам, ама не ми стигат парите за игра. Ето, цикам на маркет. Това е моят нов куклен театър. Както го направи за мен. Май не ми стигат парите за Ямал. И Да. направи две кукли. Тази се казва Клоуи. Здрасти, аз съм Клоуи. Мога да взема Гарет Бел. Не мога. Защо? Чичо. Клоуи, може ли с Джордж също да направим кукли? Да. Помни си ловчите на кукли. Може ли аз с тата? Добре. Аз се казвам Пепа. Джордж, каква кукла искаш да направиш? Динозавър. Динозавър? Джордж винаги казва динозавър за всичко. Добре. Един страшен динозавър. Той прави на Джордж кукла динозавър. Трябва остри зъби. Ето, страшен динозавър. Пепа, той гледа сестра ми. Време за обяд! Идваме! След обяда ще си направим куклен театър. Леня Прасенце е направила спагети за обяд. Някоя икона. Тези спагети са превъзходни. Най-хубавите спагети. Личи си, че Роберто Карлос го имам. отношение. Какво имаш предвид? Изобщо не си приличаме. Пепа, Джордж и аз ще подготвим куклен театър. Ай, Зинадин Зидан. Куклен театър звучи забавно. Имам ли време за още спагети? Може ли да ме също? Зинадин Зидан. Куклен театър ще започне. Здравейте! Казвам се Уу, а аз съм Пепа. ще взема той Зидан. Страшен динозавър. Аз не мога. Мога само я. Браво! Него не мога, мамка му. Здравей, Чичо Прасенце. Здравей, Пепа. Ето, мога ли да го взема? Мога, да. Прилича на теб? Направили се корено ни твърде голям. Обядът беше много вкусен. Ето. Мога. Чичо Прасенце, сега ще заспиш ли? И ще захъркаш ли както винаги? Какво имаш предвид? Както каза, че ти винаги заспиваш и хъркаш силно. Ето така. Татко ти е прав. Наистина хъркам така. Прасенце и Чичо Прасенце спят. Личи си, че са братя. Какво става? Започна ли кукленият театър? Татко влиза във форма. Мама Прасенце гледа предаване за поддържане на формата. Обичам да гледам телевизия. Какво е Мама Прасенце? Програма за упражнение за поддържане на формата. Както винаги.
И той има тук взема, ама имам пари. Не изглеждаш много във форма, татек. Ще дам 220 лева. Във форма са, виж сама. Какво да направя? Пипни си пръстите, ето така. Лесно. Не се преструва, че не можеш да се наведеш. Не се преструвам, Пепа. Татко Прасенце не може да си пипне пръстите. О, скъпи татко, това не е много хубаво. Може би ни трябват упражнения. Да, татек. И ще започна. Неймар Джуниор. Трябва да започнеш веднага. Спокойно, татек, аз ще ти помогна. О, добре. Пепа, ти отговаряш за моята форма. Какво да направя? Първо, малко лицеви опори. Лесно. О, Една, о, две. а. Много добре, тате. Сега искам да направиш още 100. Още 100? Да! Хайде, деца, помогнете ми с обяда. И аз ще помогна. Не, тате. Трябва да направиш 100 лицеви опори. О, 1, 2, 3, Мама Прасенце, Петър и Джордж са в кухнята и приготвят обяд. 6, Татко Прасенце прави лицеви опори. 8, Татко се справя много добре. 10, Да, 11, се надявам да не 12, Ще проверя. 13, 14, 15, 16, 17. Татко Прасенце, ти мамиш. Трябва да правиш лицеви опори. О, имаше нещо интересно по телевизията. Непослушен, татко. може би на татко ще му е по-лесно с моя стар велоергометър. Ха-ха, изглежда забавно. Ще мога да въртя педалите и да гледам телевизия едновременно. Това е невъзможно. Това колело е много шумно. Не чувам телевизора.